medical definition of insanity. Murder is the fact that they're quote unquote crazy. Except that an individual might kill. Здравейте и добре дошли в нов епизод на подкаста Пурпурни следи. Аз съм Вяра, вашата водеща, и днес реших да разчупим малко традиционният формат. Ще си говорим за няколко същества. Някои от тях са от митологията, други са криптиди. Това лично са неща, които мен винаги са ме интригували. Обаче, ако бях седнала да ви разказвам за тия неща абсолютно сама, според мен епизода просто нямаше да се получи толкова ангажиращо. Не, че нямаше да е интересен, но просто ще е малко по-постен. И по тази причина днес всъщност имам гост. При мен е Яна. Не я чувате в момента, защото тя стои застинала. Тя е много близък мой човек и човек, който смятам, че има допир и едва ли не даже има тип преживяване с едно от тези същества, за които ще говорим днес. Здравейте, аз съм Яна. Яна ще се включи малко по-късно. Тя си има специална част в днешния епизод. Ние сега ще си започнем с Уендигото. Едно от най-ужасяващите същества, според мен. Много рядко се е случвало да ме хваща страх, когато чета някакви истории за него. Но докато подготвях информация за този подкаст, по-нататък ще има няколко истории, наистина започнах да се оглеждам, побиваха ме тръпки на моменти и е излишно да ви казвам, че не е необходимо да се рови един човек твърде надълбоко в киното, в телевизията или литературата, за да се намери до някъде набор от изкривени изображения на индианските народи и техните знания, култура и митология. Една повтаряща се тема е срещането на точно това същество. Чудовищна фигура, която проявява ненаситна алчност, заедно с желание за консумиране на човешка плът. Смразяващият образ на Уендигото често се представя обаче доста различно от оригиналния му културен контекст, където той всъщност носи доста дълбоко морално значение. Киното, това, което искам да кажа е, че киното едва ли не го е превърнало в нищо повече от едно чудовище, което се използва в страшни филми. В индианските традиции, племето Алгонкин специфично, чудовището Уендиго не се появява произволно, а чрез специфичен набор от обстоятелства, които са уникални за различните племенни групи. В повечето традиции Уендигото е от човешки произход, но се превръща в чудовище чрез процес, който е резултат или от актове на предизвикан от глад канибализъм. Понякога това може да се свърже и с отношението на колонизаторите спрямо индианските племена, или чрез обладаване от зълдух. В хода на трансформацията от човек в Уендиго, човекът проявява нарастващ егоизъм, насилие, алчност и глад, особено такъв за човешка плът. Това е една история, споделяна не само покрай огнището, но и за укрепване на общите ценности на племената. И дори можем да я наречем поучителна. Знаете, самите митологични истории носят в себе си културата на хората, които ги пазят и преразказват на следващите поколения, без значение от произхода им. Тъй като е ненаситен хищник, Уендигото определено не е най-големият или най-мускулест звяр. Твърди се, че те са високи от 4 до 9 метра, тялото им често е описано като слабо, кокалесто и изтощено. Може би това се дължи на факта, че те никога не са сити и имат жажда за плът постоянно. Уендигото е описано като скелет, с пепеляво сив цвят на кожата и с изпъкнали очи. Устните им са разкъсани и кървави, а миризмата, която се носи от тях, е ужасяваща. На гниене или разлагане, на смърт, казват някои хора. Уендигото има големи, остри ногти и масивни очи, като на буха. Смята се, че те дори светят в тъмното. На много изображения те имат и рога, наподобяващи тези на Елен. Без значение обаче, коя версия ви звучи най-правдоподобна, това очевидно не е създание, на което бихте искали да се натъкнете по време на поход в гората. Смята се, че Уендиго обитава студени райони, най-вече гори, и по тази причина повечето наблюдения на такива същества са докладвани в Канада, както и в по-студените северни места в САЩ. В началото на 20 век
алгонкинските племена обвиняват много неразгадани изчезвания на хора в национални паркове като атаки от Уендиго. Различните версии на легендите за съществото казват различни неща за неговата скорост и ловкост. Някои твърдят, че е необичайно бърз и може да издържи на ходене, тичане за дълги периоди от време, дори в сурови зимни условия. Други казват, че ходи така, сякаш се разпада. Извива си ръцете, главата, прикляква, което е може би една от най-страшните гледки. Аз когато се замисля, ако видя такова нещо в гората, просто това ще ме довърши наистина. За разлика от други ужасяващи същества, Уендигото не разчита на преследване на плячката си, за да я лови и изяде. По-скоро една от най-страшните му черти е способността му да имитира човешки гласове и писъци. Смята се, че той използва това умение, за да примами хората и да ги отдалечи от цивилизацията дълбоко в горите. Преструва се на ранен човек, имитира крясъци или плач на дете. След като плячката се хване в капана му, той я напада и след това се огощава с нея. Друго специфично нещо за Уендигото е, че може да проникне в умовете на хората и да ги превърне в същите като него, внушавайки им подобна жажда за човешка плът. Един от най-скандалните случаи в историята е на Swift Runner, който убива и изяжда цялото си семейство. Имал е жена и 5 деца през зимата на 1879. Swift Runner е бил много харесван и уважаван човек в социалната си група. Но когато един ден се връща от зимен лагер без семейството си, започва да се пораждат съмнения. Той твърди, че е бил обладан от дух на Уендиго по време на убийствата и по тази причина е посегнал на семейството си по този смразяващ начин. Както ви казах, той убива всички и ги изяжда. На неговите твърдения, след като са открити разкъсаните останки на семейството му, обаче не се вярва. Мъжът е обесен за престъплението си. По-голямата част от предполагаемите наблюдения на Уендиго са се случили между 1800-та и 1920 като години. От този период напред във времето всъщност не се появяват толкова много истории за това създание. Съвсем наскоро, през 2019, мистериозен вой в канадската пустош накара някои хора да се запитат дали тези звуци, които чуват от пусти места, може да са причинени от Уендиго. Турист, който е присъствал по време на случилото се, казва: чувал съм много различни животни в дивата природа, но нищо подобно на това. Много сходно с други легендарни чудовища, Уендигото остава неразделна част от културата в съвременните времена. Също и в киното. Има филм, който се нарича Ритуалът и точно в него става въпрос за едно подобно създание, което е тип Skinwalker Уендиго, но по-скоро от скандинавската митология и са го наименували Йотун. Смятам лично, че на световен мащаб ги има тези чудовища, тези зверове, обаче всяко племе, всеки народ по различен начин си го именува. И разбира и го вижда. За мен специално най-страшните истории са тези за Уендиго или за скинволкъри. Случайно, ако не знаете, да си направя малка реклама. Имам старо видео, доста старо, за скинволкъри специално. Може да му се направи така апдейтната версия. Ако имате желание, ще ми кажете. Но по същия начин, както тогава, се зарових в Reddit да намеря някакви истории, по истински случаи, разбира се, надявам се, на хора, които са споделили срещи с такива същества. И искам да ви разкажа за 3 от тях, защото смятам, че ще прилегне просто перфектно самата атмосфера. Историите, които открих, ще ви ги прочета сега в първо лице, за да усетите наистина това, което аз усетих. Тази история се случи, когато бях на 10 години. Дядо ми притежава имот, простиращ се почти километър в Колорадо, заобиколен от гори. Аз и сестра ми спяхме на втория етаж на тази хижа, където има 2 легла с прозорец, откриващ изглед към имота и дългата алея. Току-що бяхме стигнали. Дългото шофиране беше изморило всички и цялото ми семейство беше заспало. Но аз се събудих към 1:30 през нощта, защото чух крясъци. Бързо отидох до прозореца, за да проверя какво става, но звукът беше сякаш твърде далеч от мен. Изчаках за повторен вик, но такъв нямаше и отново легнах да спя. Половин час по-късно се събудих отново от звук, наподобяващ стържене по покрива на хижата с ногти. Обземе толкова голям страх в този момент. Затова се скрих под завивките и прекарах време там, дишайки тежко,
Нещо, което ми се стори като цял час, но най-вероятно са били само няколко минути. Докато бях под завивките, изведнъж чух тупване на земята и събрах смелост най-накрая да погледна навън през прозореца. Това е момента, в който видях нещо, което никога няма да забравя. Огромно, клющаво същество беше клекнало на алеята в гръб, но виждах, че има дълга муцуна и от главата му стърчат рога. Бързо грабнах фенерче, за да го осветя, да видя по-добре, да не би очите ми в тъмното да ме залъгват, но и това беше много лоша идея. Щом фенерчето и светлината достигнаха до съществото, то се завъртя и ме погледна право в очите. Имаше жълти, гнило изглеждащи зъби и бели изпъкнали очи. Бях стъписан от страх. Кръвта ми направо стана лед и не можех да помръдна. Съществото постоя около 10 секунди, след което изчезна невероятно бързо. Буквално едно щракване и го нямаше. На следващата сутрин разказах на баща ми какво съм видял, но за 10 годишно дете той си помисли, че най-вероятно просто съм сънувал нещо. Развоя на събитията стана зловещ, когато излязохме навън и открихме отпечатъци от нещо като копита, следи, но на няколко от тях се забелязваше остър нокът или следа от остър нокът. 2 дни по-късно аз и сестра ми излязохме да играем навън и тръгнахме да следваме стадо крави, които дядо ми отглеждаше. Бяхме на една поляна с дървета около нея. Всичко беше изключително спокойно. Но изведнъж, сякаш без причина, кравите се изплашиха и започнаха да бягат хаотично на всички страни. Ние с сестра ми започнахме да се оглеждаме в паника и видяхме същото създание от преди няколко нощи. То ни гледаше през дърветата, докато двамата бяхме замръзнали на място от уплаха. Съществото бавно започна да се изправя, почти като човек. Беше високо над 2 метра и сякаш ни се ухили. Много подобно на човек, който иска да те изплаши. Със сестра ми спринтирахме обратно към къщата. И нито аз, нито тя искаше да излезе без родител след тази случка. Вече минаха няколко години от този инцидент и след проучвания съм почти убеден, че това, което видяхме тогава, беше Уендиго. За мен това е просто изключително страшно нещо. А за мен лично би било уникално преживяване. Да. Да отидеш някъде навътре, сам, в гората и да срещнеш подобно чудовище. Обаче, нали, трябва да има щастлив край тази история, със сигурност. Определено трябва да има. Ти си на другата крайност. Аз много се плаша от гори. Това е едно от нещата, които много ме плашат. Не знам по каква причина. Ти обичаш да си в горите. Да. И затова се допълваме прекрасно просто. Продължавам с втората история. Преди няколко години бях на лов с приятел. Когато към края на лова ни загубихме дневна светлина и решихме да се прибираме обратно. Върнахме се до камиона и потеглихме по пътя. Аз пуснах музика за настроение, но изведнъж нещата станаха странни и музиката започна да прекъсва. Имаше смущения. Реших, че най-вероятно е технически проблем и включвах и изключвах блутута, след което се свързах отново с уредбата. Музиката се оправи и продължихме напред по пътя. Карахме бавно, защото на няколко места самият терен е доста опасен и пътят има остри завои във формата на S. Изминахме още някъде километър, когато уредбата изведнъж изпищя в нещо, което мога само да опиша като извънземен шум. Супер силен пищящ звук, чак оглушителен. Рязко се стреснах и спрях изцяло уредбата. Бяхме стигнали точно до най-острия завой и когато завихме бавно, фаровете на колата осветиха бяла, сивкава фигура, която стоеше по средата на пътя неподвижно. И двамата с приятеля ми замръзнахме от страх, но нещото избяга за секунди пред очите ни. Приятелят ми каза: човече, видя ли току-що шибан скелет насред пътя? Какво по дяволите беше това? Бяхме по средата на нищото. Нямаше никакви други превозни средства наоколо. След няколко минути в тишина, приятелят ми каза: не искам да се обръщам. Лошо ми е, все едно ще повърна. Настъпи гъста и продължи да кара. Това нещо, което видяхме тази нощ, беше по-високо от камиона, с няколко метра, с дълги, кокалести ръце и отвратителен мъртвешки вид. Приличаше на жив скелет. Единственото нещо, което мога да намеря онлайн, което прилича на това, което видяхме и двамата, е Уендиго, без рогата. Или просто фаровете ни не са ги осветили. Представи си го. 6 метра,
9, когато се изправи. Колкото горе-долу 8-етажен блок. Те по принцип се движат от това, което аз разбирам от тия истории. Повечето пъти се движат на 4 крака. Като се изправят... Гиганти. Дойде ред на третата и последна история за Wendigos. Съпругата ми и аз се озовахме в търсене на изход, когато престъпността в града ни се влоши и живота там ни дотегна. Нашата възможност дойде, когато ми предложиха нова работа извън щата. Беше страхотен ход в кариерата ми, но не искахме да се преместим в нов град, само за да имаме отново същите проблеми. Така че започнахме да се оглеждаме за къща. Открихме страхотна планинска област, на около час и половина от работата ми и идеалната къща в стил ранчо, с просторна задна веранда, големи прозорци и гледка към гората. Задният двор притежаваше обширна тревна площ и малка рекичка, която разделя имота на половина, а в далечината няколко километра гора отвъд. Това бе радикална промяна от живота, който живеехме преди в града, но хубавото е, че плащахме половината от това, което давахме за старата ни къща. Първите 3 месеца минаха безпроблемно. Настанихме се и се наслаждавахме на живота. Децата свикнаха с новото училище и всичко вървеше по план. Когато обаче времето се застуди, нещата в имота започнаха да стават странни. Първо бяха шумове, идващи от задния двор. Инсталирахме лампи, които засичат движение и светлините около къщата започнаха да изгасват и да се пускат произволно. Но снощи всичко се промени. Снощи беше най-плашещата нощ в живота ми. Едно от кучетата ни, което пускаме да се разхожда навън, застана на задната врата, като скимтеше и драскаше по нея. Предположих, че трябва да отида да се изходи навън, затова грабнах фенерчето си и излязох през задната врата с него. Незабавно усетих, че нещо се промени и кучето хукна напред ръмжейки. Беше студена нощ, около -1 градуса, но то се хвърли направо в рекичката и излезе на другият бряг, след което побегна в гората, в задната част на имота. Аз започнах да тичам след него, викайки името му. Имах опасения, че ще се изгуби. Стигнах до рекичката и си проправих път през импровизирания мост, опитвайки се отчаяно да го последвам. Можех да чуя как кучето все още ръмжи и лае някъде напред, като се отправях по-далеч от безопасността на къщата и по-навътре в тъмнината на гората. Тогава го чух. Писък, какъвто не съм чувал никога през живота си. Беше смесица от жален вой и стърженето на метал върху метал. Отекна между дърветата и ме накара да замръзна на място от страх. Кучето ми се върна обратно към мен и се сви зад краката ми с кимтейки. Обърнах се и успях да различа топлото сияние на къщата зад гърба ми и студеният мрак пред мен. Завъртях фенерчето рязко, търсейки източника на шума, но тогава чух още по-ужасяващо нещо. От студената тишина гласът на жена ми се носеше навсякъде около мен. Скъпи, извика гласът. Обърнах се назад, присвих очите си и едва успях да различа образа на жена ми, която се разхожда в безопасност в къщата ни през прозореца. Скъпи, тук съм, долетя гласът от по-дълбоко в гората. После се чу друг глас, също толкова ясен. Беше гласът на баща ми. Излез насам, обади се той. Паникьосан отново завъртях фенерчето и този път улових проблясък светлина, отскачащ от нечии очи. Съществото беше в лъча ми светлина едва за секунда, но беше най-плашещото нещо, което съм виждал. Високо, може би 4 метра, и сивкаво бяло, сякаш пепел. Имаше дълги, тънки, кокалести пръсти, които бяха обвили ствола на бор, от който ме гледаше. Изчезна за секунди, след като го осветих. Веднага се обърнах и хукнах към къщата, щом изчезна. Минах направо през глава в ледената рекичка и се спънах. Кучето ми изтича покрай мен, стигайки първо до двора и до верандата. Зарових ръце в замръзналия кален бряг и се измъкнах, без да спирам за секунда да погледна назад. Когато нахлух вкъщи, жена ми изтича при мен и ме попита какво се е случило, добре ли съм. Само поклатих глава. Самият аз не бях сигурен какво точно се случи. Изпитвам нарастващо чувство на страх всяка вечер, когато слънцето започне да залязва. Докато седя тук и пиша тази история, една по една, светлините в задният ми двор започват да светят и да изгасват. Тази история си оставих за накрая да я прочета, защото ми беше изключително трудно да я направя на един дъх, без да изпитвам чувство на безпомощност и страх. Това е, може би, най-страшната история.
Да, това е историята, черешката на тортата. Абсолютно. Точен завършек. За мен тя е направо като филм. Човека, който е написал, поздравления, изключително добре синтезирана като информация. А човека, който е живял... Още по. Да. Още по-усещаш. Да. Поздравления за него. Това беше така пропорцията с Wendigo. Сега ще се пренесем на друго място и ще говорим за още едно същество, което се определя от интернет пространството като криптид. Mothman. Предполагам, някой от вас може да са го чували. Аз лично нищо не съм чувала, нищо не знам подробно за Mothman, за човекът молец, само съм чувала, че съществува подобно създание и нямам търпение да чуя какво е, какъв е произходът му, къде са го виждали, как изглежда, така че... Пренасяме се в град Пойнт Плезант, Западна Вирджиния. Китно градче, където двукрако, хуманоидно, подобно на молец същество, със светещи очи тероризира жителите. По данни. Наречен човекът молец, създанието се издигна от местни наблюдения до придобиване на световна слава в света на криптидите. Според данни, именно в този град, на 15 ноември 1966, Mothman се появява за пръв път или от дълбините на ада, или от свят, непознат за нас. Роджер и Линда Скарбари и Стив и Мери Малет шофират заедно по щатски път 62, когато от нищото виждат заплашителна фигура, висока от 4 до 6 метра, с размах на крилете около 3. Виждат го във въздуха срещу тях. Гигантски, светещи в тъмното, червени очи се взират, когато фаровете го осветяват. Роджер настъпва гъста в паника и потегля бързо към града, но създанието започва да го преследва. Според тези първи разкази на очевидци, нещото се е издигнало в небето като хеликоптер, отличавало се с лекота и бързина, поддържайки лесно темпото и преследвайки колата, дори когато скоростта достига по данни 160 км в час. След този шокиращ инцидент, местният вестник разпечатва историята за човека молец и след ден-два целият град се спуска към мястото, където е съобщено за създанието, носейки оръжия, вече готови да го заловят и убият, но не го откриват. От този момент нататък Mothman е забелязан безброй пъти в Съединените щати от различни хора, които описват външният му вид по един и същ начин. Някои казват, че той е предвестник на катаклизми. Други казват, че това е извънземна форма на живот, може би НЛО. Скептици казват, че нещата най-вероятно имат по-нормално обяснение. Всичко е измама или продукт на масова истерия. Масовата истерия като понятие, защото е важно да го спомена тук, е феномен, който все още не е добре разбран, но е доста добре документиран. Генерално се възприема като събитие, при което голяма група от хора вярват в фалшиви събития или обстоятелства. Какъвто и да е случаят, Mothman продължава да се появява дори в поп-културата и днес е един от най-интригуващите примери за американски криптид. Много местни жители вярват, че човекът молец живее в изоставената атомна електроцентрала в покрайнините на града, район, който някога е бил дом на строго секретно правителствено съоръжение, където са тествани ядрени оръжия. Дали Mothman не е някакъв продукт на правителствена намеса, дали не е създаден с цел или просто експеримент, който се е объркал. За съмненията не помага и факта, че една от първите документирани срещи със създанието е близо до бивш обект за оръжия от Втората световна война. Дали, понеже по това време са се правили много експерименти върху хора, Да. не са опитали нещо върху този въпросния Mothman и той пък така случайно да е развил усет, някакви способности, чрез които да предупреждава хората. Възможно. И той да е продукт на експеримент, на точно тая въпрос на правителствена намеса. То може да звучи до някъде, може да звучи като конспирация, но всъщност има неща, които вече не са тайна. И експерименти върху хора от към правителство са си нещо, което се провежда даже до ден днешен. Колко тях реално се пазят в тайна, ние най-вероятно нямаме никаква представа, защото това е съвсем друга тема. Но тогава нещата са били още по-покрити и смятам, че още по-добре, ако се случи нещо такова, е било възможно в случая да се прикрие по-успешно. Това исках да кажа.
Дори има такъв сериал за група деца и чудовища, който е правен точно по реален случай, по реален случай на експеримент. Stranger Things, нали? Да. Аз се очудих, че ти не си го гледала. Значи трябва да си го пуснеш да го гледаш. Да. Аз съм го гледала целия, страхотен е, много добре направен сериал. Той стана много известен, но в основата си наистина много от нещата са си точно от реалността. И аз бях получила даже предложения да говоря за такъв тип експерименти. Може би в бъдеще ще го направя, просто сега сме подхванали темата за Mothman и ми дойде и на мен много. Така че... И за да добавим към това нещо, по странен начин наблюденията спират през 1967, след като се случва ужасна трагедия в Point Pleasant. Мостът Silver Bridge се срутва на 15 декември под тежестта на тежкия трафик в час пик заради предстоящите коледни празници. При инцидента загиват 46 души, а 2 от телата никога не са открити. Въпреки че по-късно трагедията беше приписана на дефектна верига за окачване и лоша поддръжка на моста цялостно, това не спира теориите, че Mothman може би е предшественик на лоши събития, неща за които ние преди малко си говорихме. Някои хора дори твърдят, че са го видели кацнал на моста само няколко дена преди трагедията. Писателят Джон Кил, който се интересува от извънземен живот и се описва като паранормален изследовател, пише книга озаглавена Пророчествата на човека-молец, свързвайки срутването на моста с него. Наистина, по съвпадение или не, наблюденията почти напълно спират след това. Въпреки критиките към неговата книга, човека-молец преминава от мъничка местна легенда към световно известна сензация. Книгата на този автор предизвиква още по-голям прилив на интерес и даже се превръща в филм. През 2002 година е сниман с участието на Ричард Гир и Лора Лини. Филма привлича много внимание към града Point Pleasant и туризмът там рязко скача. Организира се годишен фестивал за Mothman, който привлича около 10 до 12 хиляди хора ежегодно. Създадена е 4-метрова статуя от нераждаема стомана на създанието, изобразена от скулптора Боб Роуч. Статуята е поставена в града през 2003 и сега е доста популярна атракция. През 2005 градът открива и музей, посветен на Mothman, но наблюденията драстично намаляват. Реалните наблюдения на това създание. Наскоро се разкри информация, че всъщност предполагаеми наблюдения са се случили по целият свят и не само в Вирджиния. Някои теоретици смятат, че той е бил в Чернобил преди катастрофата там. Тоест ние не знаем дали Mothman е един, или са няколко, или пък пътува, за да предупреди хората от различни места с способностите си. Да, пътува от едно място на друго място. Случва се една трагедия, ако се водим по тая теория. Той се заминава и изчезва, защото е странно, че когато се срутва моста, той спира сякаш. Хората спират да го виждат. Или пък се е скрил. Може би не искат да го виждат. Това са неща, които са много интересни. И факта, че го имало на съвсем други континенти. През април 1986 хората около атомната централа в Чернобил по данни започват да преживяват поредица от странни събития, въртящи се около наблюдения на мистериозно създание, описано като голям мутирал човек с огромни крила и светещи червени очи. Очевидец на име Михаил Варицки твърди, че е видял огнена топка от светлина да се рее за няколко минути над открития реактор в нощта на аварията. Твърди се, че тази светлина топка е била видяна и на 16 септември 1989, когато е имало допълнително изтичане на радиация от блока в Чернобил. Това създание, което те са видяли, се счита и е известно като Чернобилския молец. Да ви дам малко статистика. От 2011 до 2017 най-малко 55 души са съобщили, че са видели Mothman в Чикаго. А в голям мащаб той е видян може би над 200 пъти от различни хора, които го описват по абсолютно еднакъв начин. Но защо изобщо ние все още сме толкова обсебени от това същество? Точно по същата причина. Защото нямаме обяснение за това същество, не знаем как се е появило, има ли изобщо някаква капка логика в неговото съществуване и ще разберем ли къде се крие той, къде е в момента Mothman. Крие ли се от нас или чака да ни предупреди за следващата трагедия? Да. И разбира се, няма как да минем без другата страна на нещата, в която скептици казват, че е много възможно всички тези наблюдения да са всъщност на пясъчни жерави.
Може да си отворите, тъй като не мога да ви давам визуален материал към подкаста, може да ги погледнете в Google да видите. Тези птици имат размах на крилете около 2 метра и също имат червени петна около очите си. Но въпросът е, достигат ли те до Западна Вирджиния или Русия? Специално за Западна Вирджиния мога да ви кажа, че отговорът е да. Най-малко 28 от тях са забелязани там, между януари 2017 и август 2019, понякога в големи групи. Бренда Найт, снаха на един от свидетелите, видял създанието, казва, че мисли Mothman за мутирал пясъчен жерав. Според нея мутацията е възможно да е причинена от токсините в местното блато. Тя не е единствената, която смята, че има незаконно изхвърляне на химикали. Заводът за оръжия, покрай който е забелязан Mothman, построен по време на Втората световна война, може да е отговорен за мутациите. Но ако това е така, как ще обясним бързият полет? По данни, средната скорост на пясъчен жерав в полет е около 45-50 км. Много далеч от 100, камо ли 160, както казват свидетелите. Още повече наравно с автомобил в движение. И защо пясъчен жерав ще гони автомобил? За жалост няма данни за популацията на тези птици през 1960-та, даже 1965-та, за да се придобие някаква представа дали е имало тогава птици в района, когато е било пика на тези свидетелски показания. Загадките остават. Mothman се превърна в култова история за чудовище, което вдъхва едновременно страх и очарование. Легендите имат твърд корен, когато станат обект на противоречиви мнения. Те се раждат и са преразказани с безброй противоречия и спорове, имат изключително много слоеве към себе си. Тоест, Mothman не е по-различен, така ли да го разбирам? Абсолютно, да. И той бива демонизиран и обожествяван почти като всички останали митологични създания. Обаче, определено тук в случая Mothman ни показва как местен феномен може да се превърне в една световна сензация. Наистина, направо легенда даже. Легенда, да. И то с лекота. С лекота само единствено заради самата мистерия, защото колкото повече не знаем, толкова повече сме заинтригувани. Да. Понеже до сега говорихме за митични същества, които са малко по-далеч от нас, дойде време да споменем номер 3D и нещо, той е вече номер 3, и нещо, което е по-близко до нас от славянският фолклор, а именно самодивите. Самодивите, самовилите или вилите са митични същества в южнославянския, включително българския фолклор, обикновено с вида на красиви жени, понякога с крила. Подобни на феите, самодивите са енергии, пряко свързани с природата, горски духове. Думите самодива и самовила отвеждат пастари индоевропейски корени със значение божество, демон, лутувам и вилнея. Разновидност на самодивите са юдите, които обаче винаги са стари, грозни, злонамерени. Така ги представят във фолклора. Освен тях, в нашия фолклор са запазени приказки за други нечисти сили. Караконджули, таласъми, върколаци, вампири. Вампирите, нещо, което на мен ми е правило впечатление, че те се срещат, мисля, че по целия свят. Аз като чуя вампир, винаги се срещам за Румъния. Обаче явно тия неща имат някакъв корен и при нас, което е много интересно. Има информация, че вампиризмът е болест, следствие на болест, която се нарича порфирия. И тя е наследствено заболяване на черния дроб, при което организмът не произвежда достатъчно хемоглобин. Симптомите й са фотодермоза, хемолитични кризи, стомашно-чревни и нервно-психични разстройства, които са сходни с поведението на вампирите, защото те са малко по-агресивни. Та обратно към самодивите и етимологията, значението на думата вила. Вила има праславянски корен със значение на необуздана сила, сходно с вилнея, виелица. Представката само от самодива има определителен характер, подсилващ значението на корена дива. Само дива. Самодивите, те са неземно красиви, вечно млади моми с тънка снага. Самодивска, така са им викали, с дълги коси и чародеен поглед, който замайва, дори чак може да убива. Облечени с бели, дълги дрехи, с дълги бели рокли, по-често бяла риза или бял сукман, зелен пояс, препасани с коланче, което се казва зунка. Зунката, коланчето им,
Има цвета на дъгата, но преобладава най-вече зеленият цвят. Облеклото е ключ към свръхестествените сили на самодивите и се казва, че ако човек им ги отнеме, ако ги откраднеш, трябва самодивата да ти се подчини, докато не си върне дрехите. Интересно е, че отново зеления цвят, те са пак горски, не се разсвързват, горски тип създания, не се разсвързват с горите пак. Нали? Да, горите с И полетата, да, по-късно ще ти разкажа къде се намират, колко видове има, защото има самодиви, които живеят на полето, живеят в горите, да, много е интересно. Самодивите танцуват и пеят около кладенците. Казва се, че ако видиш самодива, не трябва да я гледаш право в очите. Хората също така казват, че от песента на самодивите няма по-хубава песен и от танца им няма по-красив. В някои региони вярват, че самодивите са невидими същества. Но пък могат да ги виждат само съботниците, хора родени в събота, срещу задушница или преди Великден, родените в полунощ, на бъдни вечер и мешаните деца, които представляват деца на самодива, деца между самодива и просто смъртен мъж. Както могат да ги виждат и кучета с 4 очи. Кучета с 2 контрастни петна над вещите. Къде се намират самодивите? Те живеят под грамадни стари дървета, в изоставени селски колиби или в тъмни пещери край реки, извори, кладенци. Те обичат много водата. Планини, свързани с тях, са Беласица, Рудина планина, Витоша, в по-малка степен Рила, Родопите и Стара планина, а Пирин и Средна гора са им най-любими. Явяват се на земята от пролетта до есента, от благовещение до секновене и през зимата живеят в митичното село Змейково. При мръкване самодивите отиват край води, езера, вирове, извори. Събличат се голи и се къпят, перат си дрехите, простират ги да съхнат на лунна светлина, обаче ги пазят зорко, защото ако някой ги открадне, означава, че ще си загубят силите. След това се събират на една и съща поляна в най-отдалечените гъсти гори, наречена хорище или хорище, и цяла нощ играят боси вълшебното си хоро. Обичат много музиката, особено мелодиите на кавала, затова често отвличат овчари, които свирят, като ги карат да им свирят, да ги съпровождат в хората им. Понякога се проявяват като работни жени, особено по жътва, и подпомагат работата на невестите с деца. Споменава се, че в повечето случаи обаче са враждебно настроени към хората. Заключват водните извори, стръвно преследват и убиват овчарите, задето опустошават пасищата им, отвличат хубави моми и невести и им причиняват беди от завист и злена. По мое мнение не е така. Всяко действие си има съответно противодействие. Така че нищо не е случайно. Въпреки, че те с човешки облик, при срещи с хората, самодивите могат да се превръщат и в животни. Например, в вълци. Почитат християнските празници, особено Великден, и похищават, ослепяват или убиват хората, които не ги спазват. Самодивите яздят елени, като използват за юзди и къмшик змии. Ако по време на лов убие такъв елен, покровителката му отмъщава жестоко на ловеца, като го ослепява или му праща болест, следвана от сигурна смърт. За такива болни се е казвало, че са болни от самодивска болест и ако посмели да се появят на хорище или хорище, тамошните самодиви веднага ги разпознавали и ги умъртвявали със смъртоносни писъци. Едни самодиви живеят на небето, други са на земята. Небесните слизат на земята само тогава, когато извършват Божията воля. Така се говори. Има и планински и полски самодиви, като планинските наказват всеки, който нарушава и пристъпи владенията им, наруши тишината и спокойствието им. Полските искат данък тревнина. Музикални са, песнопойки, хороиграчи, свирачи. Говори се, че който премине през техните места се разболява. Разболява се и ако им проговори лошо, псува, кълне. Софрата на самодивите може да бъде там, където е дребна тревата в полето, където има кръг от ниска трева или където растат много гъби. Аз се опитвам да си ги представя, защото все пак говорим за това с какво се хранят, какви са, те имат характер, което е много интересно. И винаги си ги представям като хора. Тоест представям си ги материални. А те всъщност са тип духове. Да, не можеш да ги видиш.
някакво олицетворение. Може би защото преди са били хора Да. и заради това да се говори, че се хранят с нещо. Или пък се застраховат с този тип данък, който искат, примерно, полските самодиви. Да. Се застраховат с такъв тип данък, че хората ще бъдат мирни с тях. Това е много интересно. Защото аз винаги, точно това е при мен. Аз наистина се опитвам да си ги представя като хора, а те реално са като... много са ефирни. Да, и чужденците също ги свързват с сирените, защото са много умайващи, съблазняващи. Те са съблазнителки. Повечето мъже така ги привикват с песен, красота. Та самодивите се хранят с бял хляб, мед, бяла медовина, която събират от средата на овошките, ушав, ябълки, гъби, пият вода. Те се побратимяват с юнаци, сприятеляват се с тях и с мъже, които са им направили добрина. Те стават техни покровителки и дори раждат деца от тях, от които израстват славни, силни юнаци, като Секула детенце. Тоест смесено. Крали Марко е откърмен от самодива и вида Бъздърджийка, която му е посестрима. Ако някой мъж успее да открадне булото й, така наречена сянка, самодивата се превръща в обикновена жена и му се покорява. Такава самодива минава през венчил, ражда, но не става добра майка и домакиня, а използва всяка възможност да си върне откраднатото и съответно свободата, като изоставя децата си. Понякога самодиви пристават по собствено желание, стават доброволно жени на обикновени мъже, с цел да ги обсебват и да ги измъчват с прищевките си до смърт. Според някои представи самодивите били умрели жени, но най-грешните, тези, които не ги искат нито на земята, нито на небето. Ако харесат някоя жена, тя умира преждевременно и се превръща в самодива. Отвлечените от тях девойки също стават самодиви. Според други предания, самодиви стават жени, умрели девствени. Тоест пак е вид дух, защото те, нали, с фолклора, самодивите са починали или умрели жени. Да. Тук вече мога да го възприема, защото в моя мозък те са като нас, мисъл, живи хора, плът и кръв. А те реално не са, те са духове. Те са души. Те Да. са подобни на феите. Преди да ви разкажа моят досек с тази енергия, който е причината да съм специалния гост на този подкаст, благодаря ти, ще ви разкажа една от най-известните легенди, свързани с самодиви. Много отдавна голяма група дървари тръгнала да сече дърва. С приближаването на нощта мъжете решили да пренощуват на едно място. Пуснали добичетата да пасат, събрали дърва и запалили огън. Всички знаели, че докато не пропеят петлите, не бива да се тръгва на път, защото тамата е царство на самодиви, самовили, юди и други зли сили, които могат да навредят на човека. Всички заспали, но при зори един от дърварите се разбудил и видял, че зорницата е на небето. Помислил, че са се успали и събудил всички. Впрегнали добитъка и тръгнали, но никой не обърнал внимание, че не чули петлите да пропяват. Вървели и стигнали до една поляна. Там от всякъде кантели, тъпани, гайди, чували се смях и викове. Дърварите помислили, че това са подранили сватбари. Като се огледали хубаво обаче, осъзнали, че на поляната се виело самодивско хоро. Нищо обаче не се виждало. Всички мълчали. Подкарали мъжете воловете, забързали да се махат, а след себе си дълго чували смехове и подвиквания. Изминали доста път, качили се на един връх и погледнали. След тях нямало никого. Решили да повървят още малко те и се спуснали в една долчина. В долина. Било тихо, само реката шумяла. Трябвало да я преминат, но животните навели глави да пият вода. Един младеж попитал спътника си. Това самодивско хоро ли беше, дето чухме на поляната? Мълчи, сине, отговори му другия. Тък му си разменили тези думи и изведнъж в реката започнали да цопат, да се смеят, да подвикват много голи жени. Животните се изплашили, мъжете почнали да ги подкарват, но воловете едва вървели. Много усилия коствали на дърварите да се измъкнат и да избягат. Керванът поел отново, но до сутринта всички мъже били измрели. От тогава зорницата се нарича Лъжи Керван, защото често мами пътниците и те загиват.
От тази легенда става ясно, че самодивите притежават и свръхестествени сили, които могат да използват да накажат неканите гости. Тоест, защото те са отишли да се направят огнището в тяхната поляна, Да, те са ги проклели едва ли не. да, не са канени. Не можеш на тяхно поле, на тяхно пространство да се шириш ти. Те са изключително териториални и дори когато бях на въпросното място в село Вишовград, мястото се казва Канлъдере, т.е. Кървав дол. Там се е случила битка през 1868 година, която битка е взела много жертви. Местните хора разказват легенди, че са виждали много самодиви там, особено по Еньов ден. Така съм чувала, че точно по средата на лятото обичат да излизат по поляни, за да играят хората си. Мои приятели ми бяха казали, че са ги виждали и че имат опит с тях. И като са минавали точно покрай това Канлъдере, Кървав дол, радиото на колата им е спирало, чували са много странни звуци, сякаш някой се е смеял отвън. Дори и на един мой познат, двигателя му е спрял да работи и е имал проблем с колата си. Това ме мотивира мен да отида да проверя какво се случва там енергийно съответно. Дали ги има тези самодиви и дали ще ги видя. Една вечер излязох с моя позната, която ме сети за Кървавия дол, като ми разказа история за нейни познати. Наскоро ходили там. Тя ми предложи. Каза ми, хайде да ходим на лов за самодиви и аз се съгласих съответно. Готова съм за всякакви приключения винаги. Пък и те винаги са ме вълнували като митични създания. Винаги съм искала да ги видя как изглеждат. По път нищо не се случваше, но малко по малко, наближавайки съответното място, енергията започна да става сякаш много тежка. Дори трудно дишахме двете. И ни беше, честно казвам, ни беше страх да спрем колата и да излезем, въпреки че аз в спряло положение на автомобила отворих вратата и излязох, защото исках в пълна тъмнина, исках да видя нещо. Да, но нищо не се видя. Тогава времето беше много дъждовно и мрачно и студено. След като се върнах вкъщи, разказах на майка ми и тя ми каза, че самодивите излизат по-пролетно време и е малко така невъзможно, нали, да се забележат през студа. Да, но съм готова дори през лятото да се срещна с тях, да видя какво се случва. Дали ще ги видя как играят хоро. Самия факт, че ти казваш, че ти е било трудно да дишаш. Да. Нали, нещо вече, което е физическо. Защото всеки може да каже, примерно, то плацебо ефект. Отиваш там в гората, мислиш си, че ще видиш дух, че ще видиш демо, то ти си въобразяваш. Да. Обаче, когато почне да ти се проявява вече, сякаш физически да ти дава влияние върху тялото, организма, за мен е... Но аз не смятам, че съм и сме били двете повлияни от плацебо ефект, защото на моята позната и беше много смешно. Тя нищо не приема на сериозно от тази тематика. Паранормално не, изобщо за нея такива неща са малко небивалици. Докато аз съм имала досег с подобни енергии, както и ти. И знам, че има покрай нас неща, които с нашите осезаемости не можем да ги видим на 100%. Но не ми е било смешно. Знам, че го има. Да. И все пак плацебо ефектът не е бил страх. Защото човек от страх винаги може да усети нещо повече, да почне да си внушава, че му се случва нещо, че вижда нещо и така нататък. Но не е страх, не е присъствал в нашата ситуация изобщо. Дори когато следвахме локацията по едно време, приложението отказа тотално и ни прати в друг град. На терен, който не съществува. Много по-далеч от нашето местоположение. Друг досег с тази енергия е една от снимките, която ти показах. Да, аз ще се опитам да я сложа, ако гледате подкаста, слушате подкаста в YouTube, ще се опитам да я сложа снимката, за да видите, вижда се буквално нещо за дървото. Ето гъста гора. Да, гъста гора, където няма един процеп. Една бяла сенчица, блестяща в далечината, като се приближи максимално на снимката.
Но това е друг случай, нали? Не от въпросното канладере, кървав дол. Да. И се вижда, аз видях като рокля, като зад Да. нея булус е едно, много странно, направо. Аз нямам такива снимки. По-добре, Аз като си дух избягах. с рокля. Като Да. булчинска малко. Смятам по този начин да заключа нашия подкаст днес. Беше ми много приятно да си имам компания един път. Не мога да обещая и не знам дали от тук нататък епизодите ще са с гост. Ще ми дадете обратна връзка, ще ми кажете кое ви е харесало, какво мислите, за да знам горе-долу и аз как да се ориентирам и да правя нещата. Много благодаря на Яна, че ми отдели време и си поговорихме. Ми беше изключително приятно. Беше много, безкрайно много приятно за мен. Благодаря ти за поканата. Много ви благодаря, че решихте да прекарате време с нас. Надявам се да ви е било любопитно, да ви е било интересно и се надявам да се върнете отново за следващият епизод на Пурпурни следи.